Бебе, бебе Райан, бебе Емили. Какво ритате, бе? Какво ритате? Хайде да видим кръчето. О, душичките ритат. Защо се сърдиш ти, бе? Защо се сърдиш, бе? Айде, той извинят другия, айде. Да, я ми се усмихнете, бе, усмихнете ми на камерата, бе. Усмихни се, бе, Боба, усмихни се, бе, Райан. Еми, Райан. Да, гуголини, да, куколини. Какво са плезиш ти, бе? Какво са плезиш, бе, бубонка? Бомбонка. Ам ти и другото бомбонче тука, златното. Да, писани. Да, ройбита. Айде, търкул на една страна. Търкул, Райан. Търкул. Какво се мъчи? Ох, мъчи се вече. Дай да сложим ръчичката отпред. О, душичка, той златен. Айде, дупе, тежко дупе. Дупе, тежко. Айде наобратно да те обърнем. Чакай сега ръката. Да, заклещи ли? Заклещи се. О, той е безпомощен. Ам ти, бе, момъчка. Да, Райан. Я да видим как ще идеш, бе. О, душичка, тижи главата ли, Марочбо? Тижи главата. Я се обърни за пред камерата. Обърни се за пред камерата. Айде. Търку, Райан. Къде си ти, бе? Хоп на едната страна. Хоп на другата. Айде, хоп на тази страна. Хоп на другата. Айде, Еми. Хопа на тази страна. Айде, двете. Хопа на другата страна. Душички. Айде на тази страна. Да.